Спектакъла Креаториум Лабиринт в лабиринта е най-мащабният и дългосрочен до момента проект на Театъра на сетивата в София, който се реализира в партньорство с Националния дворец на културата, с асоциация Информ Бюро и е подкрепен финансово от Столична програма Култура за 2016 година. Проектът за първи път ни даде възможност да се разгърнем толкова много и във времето, и в пространството, тъй като спектакъла взема огромна площ от целия дворец. Това е всъщност един много необичайно представление, в което публиката става главен герой и бива въвлечена съвсем активно като сътворец на това, което се случва. Всъщност... Да, за разлика от обичайния театър, в който основно се набляга на зрителното сетиво и на слуха, театъра на сетивата включва активно всички сетива и по този начин създава реалност, която напълно наподобява на реалността, която ни обгражда. В този смисъл театъра на сетивата е едно синтетично изкуство, което събира също така в себе си всички изкуства и всички сетива. Едно изкуство на бъдещето. Проектът всъщност протече в няколко фази, които бяха много обогатяващи за нас и за групите, които преминаха. Всъщност, мащабността на проекта също така се изразява и в броя участници, които за първи път имаме толкова много доброволци и дебютиращи артисти, които се включиха като участници, като артисти в самото представление. И ще експериментираме и ще играем заедно тези, в която всеки от нас прави една крачка напред, казва си името и прави някакъв жест. В рамките на проекта бяха организирани няколко специфични уъркшопа, които също за първи път се случват в историята на нашия театър. Това са уъркшопите с партньорската ни организация Заслушай се, която представлява хората с увреден слух, и с фондация Синергия, които работят с хора с увредено зрение. Тези две групи много ни помогнаха да си обогатим метода и познанията за това как да изправяме публиката, която посрещаме в нашите представления, пред предизвикателството на хората, които са лишени от едно от тези две сетива. Всъщност, освен че работи с всички сетива много активно, театъра на сетивата използва това средство, че лишава по време на спектакъла временно зрителите от някои от техните сетива. Тоест ограничава зрението или въздейства изключително върху слуха. Или пък използва невербални форми за общуване също така. Много често нещата, които се случват в лабиринта, са отвъд езика, отвъд думите. Ето защо той е подходящ също така и за чуждестранна публика, за многоезична публика. Имаме и много чужденци, които преминават също през проекта. Да, театъра на сетивата постоянно търси форми, методи, начини на комуникация, които излизат от обичайните. В този смисъл работата ни с общността на незрящите и нечуващите беше много изключително обогатяваща за нас. Ние вярваме, че за тях също. За тях също, да, тъй като ние им представихме нашите артистични игрови методи, с които работим. А те ни представиха една наистина необичайна за нас гледна точка върху света. Влякоха ни в техния свят.
А ние също така успяхме да въвлечем и едно момиче с увреден слух, която се включи в всички представления като артист, което е така важно също за връзката, която се осъществи между нашата артистична трупа Театър на сетивата София и между хората с увредено зрение. Смятаме, че това, което се случи в момента е едва началото на подобен род проекти, защото имахме усещане, че откриваме нови територии, навлизаме в нови пространства, които тепърва предстоят да бъдат изследвани, разработени, разширени. Да. Така че всъщност имаме чувство на откриватели, на пионери и на артисти, които прокарват нови пътища между вече съществуващи светове и заедно към нови, неоткрити до този момент. И също така вече самите представления, които бяха в периода от март до май, въвличат много разнородна публика. Това са хора от почти всички възрасти, не само млади хора, хора от различни държави, също така, както казах, има много езична публика. Имахме две специални представления с общността на незрящите хора и едно представление с хората с увреден слух. Да, ние трябваше да адаптираме представленията за техните нужди. Всъщност направихме две благотворителни специални представления за тези хора. Обратните връзки ще ги чуете. Беше много вълшебно. Той е всъщност вълшебен театър за всички хора. И беше едно учене с преживяване, сгъстено. Интензивно. И за двете страни. Тук е по-добре да не пипа. Той не трупа, ама се спъваш постоянно. Айде, трепери ме. Така. Изразяваме специални благодарности към Националния дворец на културата, към Столична община, към БНТ и към всички партньори по проекта, които съдействаха активно за неговото разгръщане и създаване и разгръщане. И вярваме, че това изкуство, което въвлича като сътворец зрителя, което дава възможност на непрофесионални артисти да намерят професионална изява, има огромно бъдеще. Това е наистина, още веднъж ще го кажа, но изкуство на бъдещето. Изкуство, което може да трансформира реалност и да рисува очертанията на един по-хармоничен, по-хуманен, по-светъл свят. И това е също така изкуство, което много взаимодейства с градска среда, като усвоява нетипични пространства за културния живот на столицата. Практически театър, който може да се случи навсякъде в рамките на града, в рамките изобщо на природната среда. Театър, който използва цялата реалност. И контекста на местата, в които се и извлича енергия, смисъл, истории, вдъхновение от съществуващия свят, за да я претвори и да я преразкаже, пресътвори, точната дума, в нещо необичайно, ново, различно, вълнуващо, поетично и вълшебно също е дума, която можем точно да... И в крайна сметка това е изкуство, което трябва да се преживее. Затова за всички, които не са го сторили все още, заповядайте. Всички думи водят до тук.
Креаториум. Лабиринт в лабиринт. Театър на сетивата. ФНДК. Да. Вие сте на ход. Срещнах хора, които затвориха очите, но усещах, че има хора до себе си, че има някой, който до мен. Изключително интересно ми беше, развълнуван се. На една люлка, на която се почувствах с нещо бяло. Там най-добре се чувствах, че летя. Много приятно ми беше. Какво чувствате? В началото влязох на едно мрачно място. Забравих всичко. Може би трябваше да ми простят. Трябваше да избера между двата пътя на яйцето и на окото. Бях изправена пред един на избор и избрах яйцето. Когато излязох, все едно се родих. Казах, че да е яйцето и се родих. Имаше едно място, в което имаше много въздух. Съвсем различно, много различно от живота. В началото влязох в една тъмнина, не виждах нищо. С опитване трябваше да се ориентирам. Затова всяка една зала беше различна сама по себе си. Хареса? Много ми хареса. Хареса ли? Много ми хареса. Много ми хареса. Беше доста приятно всъщност като преживяване, доста релаксиращо, същевременно забавно. Би ли препоръчал на някой свой приятел преживяването, доколко си заслужава да се изпита от повече хора? Аз смятам, че определено се заслужава и би го препоръчал абсолютно. Не мога да говоря така, все още трябва да го осмисля. Наистина няма да мога да кажа всичко, което съм усетил, трябва да мине малко. Невероятно беше. На мен ми трябва малко време, за да осмисля част от нещата. За всичко това, което сте направили за нас, хората, гражданите, желая ви много, много здраве и винаги хубави неща направите подобно. Беше ми интересно, беше ми изключително приятно. Бих го препоръчал, да, и особено мен препоръчал на хората, които са забравили да мечтаят. Това е книжната лодка, която получих. За мен тя е символ на безвремието и на движението и на безкрайната човешка любов и креативност. Продължавайте да бъдете креативни и да творите. Всички други, които те непрекъснато се сменят един, друг, втори, трети, пети, десети и ти си като главно действащо лице. Да, приятно ли е усещането? Да. Беше доста загадъчно, може да се каже. Загадъчно? Интересно беше. Значи, прекараното тук време е за вас ползотворно. Абсолютно. На кой бихте препоръчали лабиринта? На всички. Понеже диалога беше сведен до минимум и аз в началото се чувствах малко неуверена от това, че не знаех как и дали въобще ще разбера какво се случва. И след това вече, когато преминавах през лабиринта, когато нещата започнаха да се случват, въпреки липсата на диалог, аз почувствах нещата за света около мен. Определено съм впечатлена. Хареса ми доста. Пожелавам успех на мероприятието. Всичко беше специално. Беше много хубаво. Всеки, който има възможността да го изпита, просто е нещо невероятно. Това създаде новата да почувстват сетивата до края, да бъдат овладени. Всичко така ни внушава, че живота е нещо преходно и не трябва да се поддаваме на някакви мимолетни мисли и вълнения. Беше много запомнящо се всичко. Да. Благодаря. Да, благодаря и аз. Благодаря. Много внимателни бяха всички. Много.